И здравейте хора, аз съм Иберес Лидер и както вероятно се печели от заглавието, днес с вас ще ви кажа 5 неща, които ми пречат да снимам видео. И така, номер 1. Лаят на кучетата. Предполагам и на вас ви се е случвало вероятно няколко пъти, например, тръгвате да снимате видео и отвънка почват да ви лаят кучета. И така, нека ви покажа демонстрация или по-скоро какво се случва при моите видеа. И така, прибрах се от училище и да, нека започваме с видеото. Така, аз съм сигурен, че няма какво да ми пречи. Не, все едно, нека започвам. И така, здравейте хора, аз съм Иберес Лидер и... Оф, кучета, пак ли бе? Номер 2. Да ви звънне някой по телефона. Предполагам и на вас ви се е случвало, да, тръгвате да снимате, ако сте забравили случайно, например, да си изключите звука и телефона ви наблизо. Забравили сте, нали? И някой ви извънва по време на видео. Вижте как, например. Прибрах се от училище и да започвам да снимам. Така, няма да си изключвам звука, не мисля, че някой ще ми звънне. Да, мисля, че всичко е наред и нека започвам с видеото. И здравейте хора, аз съм Иберес Лидер и днес в това видео ще ви покажа Ало! Ало, брат, какво правиш, бе? Брат, прекъсна ми видеото, после ще ти се обада. Извиняй. Чао. Чао. Номер 3. Някой да вдига шум отвън. Не знам за вас, обаче лично при мен много пъти ми се е случвало, например, сядам да си снимам видеото и отвънка някой почва да ми пуска тачки, да шуми, да ми чука по прозореца и все неприятни неща за мен. Гледай. Супер! Свърши училището цял ден, чаках да се прибера, за да почна да снимам. Така, да видя, всичко е наред, прозорецът е затворен. На ножица все пак, в смисъл сега трябва да се повъртя и малко да само нямаше. Но мисля, че вече съм готов да записвам. Нека записвам. И така, здравейте приятели, аз съм Иберес Лидер и в това видео... Стана ме или да ми пускате резачки. Номер 4. Технически проблеми. Сигурно се чудите какво имам предвид под технически проблеми. А именно, например, прехвърлям си видеото, тръгвам да го качвам и пише грешка 404. Случва ми се един път не имам. Файлът не е в състояние да се възпроизвежда. Гледай. Супер, цял ден чаках да се прибера. Така, сега пише едно кратко видео. И да. И така, приятели, аз съм Иберес Лидер и днес в това видео ще говорим за... И така, приятели, надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, не забравяйте да ударите лайк бутона. И да, аз бях Иберес Лидер, благодаря ви за гледането и чао! Така, сега да го прехвърля. Така го. Така, добре. Така, сега да го оставя да се качи. 6 hours later. Сигурно видеото вече се е качило. Какво? Грешка 404. Видеофайла не може да се възпроизвежда.
Майна. И приятели, номер 5. Това, което най-много мазя е, докато снимам клип. Точно това време, докато записвам. Някой да ми гледа, старте да ми прекъсне видеото. Гледайте. Майко, днеска беше много натоварен в училище. Поне сега ще поразпусна малко, като тръгна да снимам. Да, всичко е наред, вратата е затворена, нашите сигурно са излязли. И така, да започвам да снимам. И така, здравейте приятели, аз съм Иберес Лидер и в това видео ще ви покажа... Стефчо, какво става, бе? Снимам видео! Пак ли? Да! Сори! Съобщавай по някакъв начин. И така приятели, до тук свързваме с това видео. Не беше много дълго, но надявам се да ви е харесало. Останалите неща ги знаете. Ако ли не, има ги в аутото ми за преден клип. Но да, това беше всичко за това видео. Надявам се да ви е харесало и чао! Здравейте приятели, аз бях Иберес Лидер и ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате, да напишете отзивите си под видеото и да се абонирате за мен. За това бях аз Иберес Лидер, благодаря ви за гледането и чао!